Проверките се извършват от съвместни екипи на Комисията за защита на потребителите и областната дирекция по безопасност на храните. Съгласно заповед на изпълнителния директор се проверява засилен контрол върху агнешко месо и традиционните храни, които се предлагат в този период, козунаци и яйца. Нямаме към момента установени някакви нарушения, които да бъдат обявени, но проверките са в ход. От областната дирекция по безопасност на храните препоръчват потребителите да купуват хранителни продукти за Великден само от регистрирани производители. Защото там храните, които се предлагат, агнешко-козунаци, са претърпяли контрол. Или ако са произведени от фермери, защото имаме такава възможност в момента, фермери, знаете, от миналата година е една инициатива агнешко месо да е предимно българско, добито от да има директна връзка между фермера и потребителя. Там също се извършва контрол, клането става присъствен ветеринарен лекар 24 часа преди да... Фермите, които всъщност искат такава, имат такъв интерес, уведомяват агенцията 24 часа преди клането и съответно осъществява се контрол. Има доста болести, които се разпространяват, общо болести за животни и хора, и примерно консумация на непроверени храни е възможно да се получат инциденти, както се е случвало назад във времето. Нашата роля е да предотвратим такива. Наблюденията на екипите по време на проверките са, че месото за Великден е предимно от български производители. Макар че това, което е внос, не е забранено за продажа, след като преминава граничен контрол, но е заведено изискване всяка така пратка да бъде подложена на строг лабораторен контрол, защото най-назад за времето имаше проблеми с яйца и са възможно някакви ситуации, които не са за здравето, не са благоприятни за здравето. В Русе се наблюдавало известно поскъпване на агнешкото месо, но цената следвала търсенето на пазара.